Здравейте хора, днес сме за подарък на... Здрасти! Здравейте хора! И сега ще купим подарък на Боби. Както виждате, съм само аз. Да. И понеже ние не сте само това е Миха, Ради, Симонка. И понеже не успях да направя видео на игра, затова просто 15 лева. Влизаме в един магазин. Първият магазин. Къде да? Нямаме. Целта е да купим нещо на Майнкрафт. Обърнах се в Brawl Stars. И в момента отиваме към... не знам и аз къде. Ще отидем друг магазин. На някой друг магазин. Така хора, взехме 3 играчки, което общо беше 12 лева или такива. И ни остават още 3 лева. 3 или 2. Да. Зависи, защото ако са на примерно 30 стотинки няма какво да се вземе. Затова да. Отиваме примерно до левчето. Влязохме в няколко магазина, обаче не ни хареса нищо. Затова ще влезем просто в книжарницата и ще харесам някои химикали. Ще влизам в книжарницата. И да, абонирайте се и да видеото. Така, здравейте сега. Отново. Сега се напът с нас до книжарницата. Буквално не смисъл сме пред нея. Да, и сега ще влезем. Ама, няма ли светулка? Да, светулка. Значи малко по-нагоре. Добре. Има ли повече химикали? Тук няма толкова. Да, тук ще бъде. Първо ще е тук, ако трябва в другата. Първо тази. Първо тази. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 сме там. Сега се включваме да видим какво сме избрали. Дали ни е харесало. В буквалния смисъл взехме един химикал, който има... Ама як, кажи. Боксова круша, як е много, ама я го оправи, че държа камерата. Това е една камера. Ето так, ти тук камера. Да, химикал сега ще ви застреля. Бум! В смисъл... И това беше. Як е? И това... И това е от нас. Не е това от нас. Сега взимам аз малко, защото сега сме... Сега ще ви дара веднъж. Да. Дано се изплашили малко скери там. Какво беше? Какво беше? Скери? Какво? Не там, дето е джъмския. Джумския. Малко джъмския ви направих. Джумския. Шинга, лека. Добре. Така. Без нея сме. Искам да се абонирате за канала и да лайкнете видео. И видеото. Другото, което е, може в коментарите да напишете честит рожден ден, Боби. И да кажете дали ви харесват нещата и дали си заслужава. И да кажете дали кое ви е любимото нещо от нещата. От нещата, които Според взехме. мен ще ми е, например от играчките, обаче най-любимата му. Да, Аз не знам Я опит да напипаш какво сме взели. Да, дай да пробваме да познаем. но не го гледа това видео. Дай камерата. Няма сега да го качваш. И ще го печела. Се държи на него. Да, за да може не го, той ще го види иначе. Рождения му ден е на 25. Това не по-е малко. Значи това е играчката хора. Уникално просто. Окей. Това не знам какво може да е. Не знам. Дай да пробвам да го напипвам. Буквално смисъл, това е нещо много фамилиар. Това е някаква кръгла глава. Да, някакви значи с Кръглова. Може да не е някакъв крол, да е много с кръгли глави. Еми, дай това. Дай третото. Буквално смисъл, това май ще е много. Дай да видя. Кой има нещо тук? Я? Има някакво пакетче вътре. Няма ли как да си надикнем? Все още не. Ето ги общо взето, трите, които взехме.
Това не е еднакво. Не са еднакви. И това ни остана. Ето ги тия неща, които сме взели, общо взето с тематика. Само ви казвам, че двете са еднакви. Ето пипнете тук, където ми пръстите. Пипне и на другото да видиш, че са еднакви. Не са. Тъп не са еднакви. Тъп мокрени. Не са. Всеки ден става едно и също. Да, прави се всеки ден става едно и също. Ядем малко. Ради само се сървали. Симона. Хора, Нека си. това беше от нас. Чакайте. Ето. Чао! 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 Чакайте да чао!